Еврейската общност в България с пореден благотворителен жест към жителите на Хитрино. Този път кампанията цели оказване на здравна помощ на хората в пострадалото от взрив село. Тук ще пристигнат лекари, които ще прегледат всичките 240 деца, учащи се в училището в село Хитрино. Ще бъдат им направени и дадени безплатно очила на тези, които имат нужда. Заедно с офталмолозите в Хитрино пристигат и детски кардиолог, специалисти по нефрология и вътрешни болести и белодробна хирургия. От Александровска болница ще бъде изпратена и нужната за прегледите апаратура. Те ще прегледат и възрастни, по 20 човека възрастни, които имат най-голяма нужда от прегледи на ехограф, на кардиограми. Акцията «Направи добро» предвижда и озеленяване на двора на училището в Хитрино. Представители на Шалом ще засадят 12 дръвчета, за които ще се грижат 12-те класа в селото. Дръвчетата са предоставени от Държавното горско стопанство.